Нараства броят на боклуците, които се преработват в България. Последните данни сочат, че за две години от 72 000 тона техният обем нараства до 85 000 тона. А дали се оказва ефективен контрол, как точно се преработват отпадъците от Западна Европа и доколко е екологично чисто това миене, провери екип на TVN в единствената фирма в Русе, която се занимава с това. Вижте. Във фирмата попадаме случайно по сигнал за замърсяване на въздуха. Управителят Емил Йотов с готовност ни се действа, за да обясни технологията. Буклукът пристига с камиони, опакован на бали. След това влиза в тези машини, които виждате зад вас. От тук минава цикъл, при който се шредира, смила, изпира, сортира. Накрая завършваме с центрофуга. След измиването, пластмасовият буклук вече във вид на гранули се събира в чували и отново е готов за износ. Накрая получаваме това изпрано, чиста пластмаса, която е готова за препитяване и за нови изделия. Както при всяко пране, и тук има отпадни води. Мръсотията, която от самото изпиране, която е не е нищо по-различно от това, което правим, е заустено тя в пречиствателната станция. За това нещо ние се ползваме и плащаме на нашите наемодатели. И всичко е в канализацията, отива в пречиствателната станция и оттам се пречиства абсолютно всичко. А защо това се върши в България? Тук вече влизаме в чисто търговски отношения. Каква е цената на труда и данъците, които трябва да се плащат там и тук? Реално погледнато, ние преработваме отпадък, който те ни го дават, преработваме го и след това им го връщаме. Месечно фирмата в Русе преработва около 1000 тона пластмасов отпадък. А темата с европейския буклук остава чувствителна за България. Виждате, четете по медиите, електронни вестници, какво се случва някъде, някой злоупотребява очевидно. За последно фирмата е проверявана през март 2019 година от екоинспекцията, от трудови инспектори, преди седмица. Когато няма яснота, гражданите са склонни да си правят собствени изводи, а това вреди и на бизнеса, и на истината за отпадъците.